Здравейте на всички! Казвам се Живко Драгов. За да сте на тази страница, вие искате да разберете как може да печелите допълнителни доходи. Ако това е вярно, ви предлагам да гледате и слушате внимателно в следващите няколко минути. Ще ви кажа стъпка по стъпка как аз и още 200 човека вече в България печелим солидни доходи чрез един много лесен бизнес модел, който може да се прилага от всеки един от вас, стига да има навършени 18 години. Когато аз за първи път чух за тази идея, веднага ме грабна възможността, която тя ми предлага. Затова бих искал да я покажа на всички вас, моите приятели, близки и колеги. Аз съм на 100% в този бизнес. Разбира се, крайното решение е изцяло ваше. Изгледайте видеото до край, да разберете пълната концепция на бизнес модела. Започваме. Компанията се нарича World Ventures и девизът е "Живей си живота, живейки". Основана е през декември 2005 в Далас, Тексас. В момента имаме официални представителства в 24 страни и имаме стотици хиляди клиенти. Това са някои от наградите, които компанията печели в процеса на своето развитие. Малко по-късно ще се спомена и за тях. Предлагаме Dream Trips Life или мечтани почивки. World Ventures е най-големия VIP travel и лайфстайл клуб в света. Предлагани 4 и 5 звездни почивки и начин на живот, но на цени на 2 и 3 звезди. Почивки се организират в цял свят. Това е Европа, двете Америки, Азия, Тихоокеанския регион и Африка. Ставайки членове в компанията, ние имаме наша персонална веб страница с наше потребителско име и парола, изглеждаща по този начин, където тук по средата се показват последните организирани пакетни почивки от компанията. Какво всъщност ни дава членството? Мечтани почивки на мечтани цени. Над 700 пакета за 2012, над 1000 пакета за 2013. Членството е семейно. Това означава, че вие с вас може да вземете вашият съпруг, съпруга, приятел, приятелка за деца до 11 годишна възраст. В повечето случаи е безплатно, ако не е на още по-ниски цени от тези, които предстои да видим. Хубавото е, че компанията се занимава с цялостната организация на почивките и е толкова сигурна в продукта си, че ни дава една гаранция. Ако ние запазим почивка чрез World Ventures и намерим същата тази почивка някъде другаде по света на по-ниска цена, компанията ни връща парите обратно и ни изпраща за нейна сметка на въпросната почивка. Ще ви дам няколко примера. Това е Закинтос, Гърция, 5 дни, 4 нощувки през август месец. Долу в бялото поле ще виждате какво е включва пакета. Това е 4-звезден хотел, стая с изглед към морето и включена ежедневна закуска. Цената, която виждате, е лично за вас, за целия пакет, без включени транспортни разходи. Как го правим на тези ниски цени? Когато компанията организира дадена почивка, тя изпраща свой представител в хотела, който закупува големи количества стаи – 100, 200, 300. Плащаме ги на 100% в брой предварително, за което получаваме тези ниски цени. От друга страна, компанията дава същите тези цени на нас, членовете на клуба, без допълнителна комисионна. Откъде печели самата компания, ще разберете малко по-късно. Кох Самуи, Тайланд. 11 дни, 10 нощувки. Вече сме в 5-звезден хотел, включена закуска, трансфера от летището до хотела и обратно е включен в цената. Лос Кабос, Мексико. 5 дни, 4 нощувки. Отново 5-звезден хотел. Тук вече сме all inclusive. Цената трансфера от летището до хотела също е в цената. $279. Връщаме се в Европа. Будапеща, Унгария, 5 дни, 4 нощувки. 5-звезден хотел, стая с големи удобства, изключена ежедневна закуска. Цена $229. Лесбос, Гърция, 10 дни, 9 нощувки. 5-звезден хотел, закуска, вечеря, плюс еднодневна безплатна екскурзия само за нас, членовете на клуба. $369. Котарас, Кипър, 3 дни, 2 нощувки, 5-звезден хотел, закуска и вечеря, плюс коктейл парти при посрещането само за нас, членовете на клуба. Цената е по $100. Това бяха някои от минали почивки. Тук съм ви подготвил някои предстоящи такива за Кипър и за Гърция.
Както казахме, почивки се организират в цял свят. Няколко примера за Европа, Африка и Азия. За феновете на круизите, всички круизи на компанията са all inclusive. Имаме цени от 80, $100, имаме такива от $600. За всеки го по нещо. За феновете на спортните събития, над 40 спортни пакета за миналата година, всичките ни спортни пакети са VIP пакети. Някои от тях са включени цената за двама човека. Тук съм подбрал Карнавала в Рио де Жанейро, Гран При на Монако, Дейтона 500. Ще спра до тук почивките, защото това видео ще стане прекалено дълго. На същата тази страница, в която вие сте в момента, съм оставил интернет адреса на компанията, в която вие лично може да се убедите във всички останали предстоящи организирани почивки по компанията. От тук нататък ще си поговорим за пари. За тези от вас, които искат да печелят с компанията, тя не дава възможност да го правим. Ето как се случват нещата. Тук правя аналогия с Facebook. Няма начин да не отидем на една подобна почивка, да не се върнем и да не споделим с нашите приятели и близки как сме се прекарали и на какви цени, при което те да поискат също да се включат на въпросния клуб. Това са собствениците на компанията. През 2010 година печелят на Ernst & Young бизнесмени на годината. World Travel Awards е най-престижната организация в света за пътуване и туризъм, която определя 100 най-добри компании в бранша. Ние сме победители за 2012 година. Кои са нашите пазари, нашите индустрии, с какво се занимаваме? Това са туризмът, това е интернет и това е мултилевел маркетинг. Няколко думи за всички. Туризъм. Тази статистика ни показва, че до 2020 година ще имаме 1,6 милиарда хора, пътуващи по света с цел туризъм. Ние сме част от тази индустрия. Интернет. Като че нищо ново не мога да ви кажа. Над 3 милиарда потребители, тази индустрия се развива с двуцифрени числа всяка година. Мултилевел маркетинг. Може да сте го чували и под формата на мрежови маркетинг или реклама от уста на уста. Доналд Тръмп и Робърт Кюсаки, част от техния бизнес също е мултилевел маркетинг. Те пишат много книги за тази индустрия. Интересното е, че мрежовия маркетинг генерира най-много нови милионери, от която и да е друга индустрия на годишна база. Тук в дясно виждате топ 100 листа на мрежовите маркетингови компании в цял свят. За 2013 година ние сме под номер 74. Ние сме номер 1 Travel Multilevel компания и ние сме седмата най-бързо развиваща се компания в глобален мащаб. За да започнем да печелим пари с компанията, ние закупуваме нейния франчайз. Той струва $100 еднократно и никога повече, плюс $11 на месец, което ни дава достъп до пазара на вече 24 страни по света. Какво всъщност получаваме? Получаваме втора наша персонална уеб страница, изглеждаща по този начин, където 1, 2 и 3 са видеа, обясняващи също това, което в момента аз на вас ви обяснявам. Тоест, линка на вашата страница може да бъде препратен до ваш приятел, близък или колега в друг град или в друга държава, където той може да изгледа тези видеа и да вземе своето решение. От бутона Sign Up той в няколко прости стъпки може сам да се регистрира. До тук, говорихме какво се изисква от компанията към нас. Сега ще започнем да говорим как ние печелим пари чрез компанията. Имаме два основни източници на доходи. Това са комисионните и това са бонуси. Имаме директни комисиони, имаме комисион от екипна работа, пасивни доходи и така наречените туристически долари. Бонусите са за бърз старт, за БМВ, за безплатна почивка, за къща и за кола. Един по един всички. Директен комисион. Когато всеки от нас регистрира наш приятел, близък или колега в компанията, ние получаваме само $20. Казвам само $20, защото идеята е не да печелим от нашите приятели, а с тях. И следващия комисион го доказва. Комисион от екипна работа. Когато ние закупим франчайза,
ние получаваме едно място в системата, където под нас се отварят две възможности – ляв екип и десен екип. Системата е бинарна. Всеки път, когато системата засече 3 човека в ляво и 3 човека в дясно, компанията това нарича кръг и ни дава 100 или 200 долара. 200 долара ни дава в рамките на първите 60 дена, за да ни стимулира. Тези 6 човека не е задължително да бъдат лично ваши регистрирани приятели. Това може да са моите приятели, това може да са приятелите на вашите приятели. Това са всички онези, които са се регистрирали след вас в компанията. Всеки път, когато системата види 3 човека в ляво, 3 човека в дясно, тя ви дава 100 или 200 долара и това продължава до безкрай. Пасивен доход. Знаете ли какво е пасивен доход? Нещо, което правим веднъж в живота и след това то не носи приходи. Купуваме си апартамент, даваме го под наем и всеки месец този апартамент ни носи приходи. Първо ниво на пасивни доходи в компанията ние получаваме, когато имаме 30 човека в ляво и 30 човека в дясно. Пак повтарям, тези 60 човека не е задължително да бъдат лично ваши регистрирани приятели. Това са всички онези, които са се регистрирали след вас в системата. Бонусите. Крила и гуми за едно BMW. Как вземаме своите крила? Съвсем условно правим списък от 10 най-добри наши близки приятели. Показваме им това видео, което вие гледате в момента. 4 от тях ги грабва идеята и те се включват заедно с вас. В момента на регистрация на вашия 4-ти приятел всички ваши лични абонаменти отпадат. Как взимаме нашите гуми? Ами на същия принцип. Както аз ще помогна на вас, вие да намерите своите първи 4 приятели, така след това вие ще помогнете на тях те да намерят своите 4 приятели, за да могат и те да се спрат такси. Ако това се случи в рамките на първите 30 дена, вие се квалифицирате за бонуса за автомобила, който гласи: компанията ви изплаща по 600 долара на месец в продължение на 3 години, за да може вие да изплатите вашия автомобил. Автомобилът трябва да бъде производство след 2002 година, трябва да е закупен от лицензиран доставчик и трябва да е марка BMW. Ако марката BMW не ви допада или имате по-добър автомобил, компанията ви дава втора възможност. Ще ви изплащат по 600 долара всеки месец в продължение на 3 години под формата на туристически долари, с които вие на тези цени може да обиколите цял свят. Ако и тази опция не ви допада, компанията ще ви изплаща по 300 долара всеки месец в продължение на 3 години. Лесно е всеки да регистрира 4 човека. Продуктът е чудесен. При регистрацията на вашите първи 4 приятели, за които аз ще помогна, вие ще бъдете безплатно в системата. По абсолютно същия принцип помагаме на тези ваши 4 приятели, те да намерят своите 4. Ако това се случи в рамките на първите 30 дена, вие се класирате за бонуса за автомобил. По абсолютно същия начин дублицираме, помагаме на тези ваши приятели, те да намерят своите 4. Вашия екип вече е от над 60 човека. Компанията ви нарича Senior Representative и вашата месечна заплата е 350 плюс долара. Това е първо ниво пасивни доходи и е съвсем отделен доход от всички останали методи. По абсолютно същия начин помагаме на тези ваши приятели. Екипа ви вече е над 250 човека. Компанията ви нарича директор и вашата месечна заплата на всяко 15 число е 1600 плюс долара на месец. И това продължава до безкрай. Няколко примера за автомобили спечелени в Кипър. Както виждате, всички са BMW-та и всички са производство след 2002 година. Автомобили спечелени в Гърция. В България вече имаме спечелени 2 автомобила. Това е таблица с доходите от миналата година от Кипър. Бизнесът е в Кипър от 4 години. Тези хора имат всички нива представители в компанията. От Senior Representative през директор до най-високото ниво International Marketing Director. Средните годишни приходи на тези хора
надхвърлят $500 000. Бизнеса в България е от 4 месеца. Ние в момента сме 200 човека. Искам да си представя след една година колко бихме били да бъдем. Разбира се, имаме много обучения, регионални, местни и континентални. Това са примери за някои регионални обучения в Испания, типа в САЩ и Гърция. Най-близкото регионално обучение за нас е в Гърция, в Солун. Аз бях там преди 2 месеца. Тук бяха 4200 човека. Предстоящи големи континентални събития ще бъдат тази година в Флоренция, Италия, 15-17 ноември. Тези обучения са за личностно изграждане със страхотни препоръчвания. Нека да обобщим финансовата рамка. Пакета Dream Trips Life или нашите мечтани почивки струва $200 еднократно плюс $50 месечна такса. Тъй като компанията е на българския пазар от 4 месеца, всички от вас, които се регистрират до 7 декември 2013 година, са в един специален бонус. Бонусът гласи: тези $200, които плащаме, ни се връщат обратно под формата на 200 точки, като една точка е равна на $1. Тези 200 точки ние веднага може да използваме като допълнително намаление и на без това ефтините почивки. Онези $50, които плащаме на месец, ни се събират като в касичка в продължение на 12 месеца и след това ни се връщат на куп под формата на 600 точки, равноценно на $600, които ние отново може да ползваме като допълнителна стъпка в нашите почивки. Тоест, тези от вас, които се регистрират до 7 декември, всеки долар инвестиция в този пакет веднага им се връща обратно, за да могат те отново да се ползват тези парички. Бонуса е доживотен. Членството може да бъде наследствено. За онези от вас, които искат да правят пари с компанията и да печелим заедно, закупуват пакета Dream Trips Life плюс франчайз, който струва $100 еднократно плюс $11 месечна такса. Тоталът на тези две суми е $300 плюс $61 предплатен първи месец. В момента на регистрация на вашия четвърти приятел, независимо от това кога се случва, вие сте безплатно в системата. И не само безплатно, ами започвате да печелите пари. Нека ви покажа един бизнес план, в който в рамките на първия месец вие може да излезете на печалба. Няма да регистрираме 4 човека, ще се постараем още малко и ще регистрираме 6. 6 човека по $20 с $120 от директен бонус. 3 вляво, 3 вдясно. Компанията това наричаше кръг и ни даваше $200, когато то се случи в рамките на първите 60 дена. 3 вляво, 3 вдясно. Когато това се случи в рамките на първите 4 седмици, компанията това нарича бонуса Get 6 и ви дава допълнителни $250. Тотала на тази сума, на тези суми е $570. Минус вашата инвестиция от $360, вие току-що излязахте на печалба от $210. Плюс $100 тренировъчни за нашите регионални и континентални събития. Няколко примера. Ставрос и Катерина започват бизнеса със своите родители и за по-малко от 2 години достигат най-високото ниво – International Marketing Director. 2 студентки. Интересното е при тях, че получават бонуса Get 6 2 пъти първия месец. Тоест и двечките привличат със себе си още по 6 техни приятели в клуба. В момента се радват на пасивни доходи. Пенсионерка от Великобритания печели бонус за автомобила. Интересното е, че прави 18 лично записани в първия месец. Или това е 3 пъти бонуса Get 6. Данчо Николов. Това е първият българин, започнал този бизнес. Той е първият, който спечели бонуса за автомобила и бонуса Get 6. Страхотен човек е, познавам се лично с него. В момента печели солидни доходи. Слава се Христо Христофови, 2 брата близнаци и техният приятел Андреас. Тези момчета са на по 28 години. Всичките са бивши офицери военни. За 3 години правят 70 почивки, 60 от които платени изцяло от компанията. Автомобилите, които виждате,
се изплащат от компанията. Компанията им плаща по $3000 на месец в продължение на 3 години, за да могат те да изплатят своите нови домове. За 2 години пенсионират себе си и своите семейства. Колкото и да им било трудно, заслужавало ли се. Страхотно е, нали? Как искате? Как го предпочитате? Първо да ходим на почивки и след това да печелим пари. Или първо да печелим пари и след това да ходим по почивки. Сигурен съм, че знаете, всеки, който стартира нов бизнес в България, в нов бранш, и онези, които са първи започнали този бизнес, обикновено обират лаврите накрая. Искам да ви покажа пример за това как времето и мястото в този бизнес са от изключително значение. Това е пример, който е съвсем хипотетичен, но доказва ясно и просто системата как работи. В момента аз ви предлагам моето свободно място в ляво от мен. Първият човек свободно място. Вие обаче се колебаете и не искате да вземете решение. Аз вас няма да ви чакам и на ваше място ще дойде някой си Николай. След една седмица обаче, вие решавате все пак да се присъедините. Да, заповядайте, добре дошли, но вашето място ще бъде след Николай. Всички заедно, аз, вие и Николай, започваме да работим, да показваме това видео на нашите приятели и близки и да регистрираме някой от тях. Николай започва да оформя десната си страна на екипа. И изведнъж в неговата структура се появява някой си хипотетичен Милен. Този Милен има толкова много приятели, че за кратък период от време изгражда екип на 300 човека. Проблемът е в това, че вие сте регистрирана или регистриран след Николай и вие в момента не виждате дясната структура на Николай и вие губите този екип. Същия този пример, само че вие вземате бързо своето решение, регистрирате се и идва този същия Николай, но той се регистрира след вас. Отново ние тримата заедно започваме да работим, да показваме това на нашите приятели, тази идея. Някои от тях се регистрират. Появява се същия този Милен човек в структурата на Николай и изгражда същия този екип. Разликата е в това, че вие сте позиционирана преди Николай и в момента виждате целият негов екип. Това ви генерира приходи първо в бонусите ви кръг и след това в пасивните доходи. Знам, че имате много въпроси в момента. За тази цел, на тази страница, ниско долу, съм ви оставил две поленца. На едното пише оставете вашия имейл и вашето име. Кликнете бутона и аз ще се свържа лично с вас, за да отговоря на всичките ваши въпроси. Благодаря ви, желая ви